теб сияе светлина, за която ти не подозираш. И ето, знак във формата на подкаст ти намираш. Вдъхновяваща енергия във всяка дума се усеща. Напътства, мотивира, с лекота ти тя зарежда. Как да живеем в хармония, баланс и споделеност, като че само за теб ти отварям в съкровенност. Слушайки, ти своя личен свят разгръщаш и към твоето истинско аз неусетно се завръщаш. Здравейте и добре дошли в подкаста "Осмели се да живееш" с мен, Деница. Това е подкаст за разгръщане на потенциала на всеки един от нас и пътя към живот с повече баланс, хармония и лекота. Надявам се следващите ни мигове заедно да бъдат вдъхновяващи и магични. Здравейте на всички и добре дошли в подкаста. След дълго време на обмисляне, чакане на правилния момент, исках да кажа, че той най-сетне е дошъл, но всъщност не. Нямаше такъв правилен момент. Затова реших да започна тук и сега, където минава и целият ми живот. До сега много време отлагах. И всъщност това беше от страх. Защо до сега съм се страхувала? Като всеки човек, отлагам мечтите си, отлагам времето, в което ще ги постигна и прекарвам изключително дълго време в мечтаене, но не и в вършене на нещата. Днес не е перфектна, малко притеснена и с много хъс и положителна енергия заставам пред вас, за да ви разкажа за какво ще бъде този подкаст. Идеята за подкаст при мен започна и се повтаряше много пъти, след като имах дълбок душевен разговор с близък човек. Всеки път, в който се разделях с някой човек, с който съм имала изключителна близост, няколко часа на споделеност и на разговори, сякаш исках да взема мотивиращите думи, които сме си разменили и да ги споделя с хората, които имат нужда да ги чуят в този момент. Не знам, случвало ли ви се това да прекарате време с приятел, да се чувствате толкова свързани, споделили, преживяли толкова много в рамките на няколко часа. След подобни дълги разговори имам чувството на вдъхновеност, мотивация и желание да покоря света. Това бяха едни от моментите, които ми даваха силата да мечтая, че чрез формата на подкаст мога да изградя нещо, което да помага. Но имаше и други моменти. Тези, в които изпитвам силни негативни емоции и имам чувството, че никога няма да се измъкна от дупката, в която съзнанието ми изпада. Така се зароди идеята в главата ми да си записвам съобщения от мен за мен и да ги кръщавам спрямо ситуациите, в които изпадам. Накрая се оказах със съобщения за моменти, в които се чувствам сама, имам нужда от подкрепа или просто някоя мотивираща дума. Всички имаме нужда от такива думи и вярвам, че са нужни само няколко минути, за да променим усещането, енергията си, насоката на мислите си. И се надявам този подкаст да бъде едно своеобразно кътче за вас, където да може да дойдете и да се заредите с положителна нагласа. Заедно с това планирам подкастът да засяга и по-дълбоки теми. Тъй като аз съм човек, който обича да говори за дебрите на душата и да навлиза в темите, които ни помагат да израснем, да се мотивираме едни други и да вземем решението да живеем като една по-добра и по-смела своя версия. Обичам да обграждам и себе си с такива хора и съм сигурна, че ако решите да останете и да споделяте с мен епизодите, значи и вие се чувствате по този начин. Ето още нещо, което се надявам да донесе този подкаст. Мотивиране на всеки един от нас да е по-добра, по-светла и по-смела своя версия, но обръщайки се навътре, към себе си. Подкастът е за откриване на вътрешния ни потенциал и за позволението да повярваме, че можем повече, че има повече и че можем да го достигнем, стига да искаме. Целта ми е да си отделим няколко минутки, слушайки тези епизоди и да се върнем към това, което винаги сме вярвали. Може би още като деца. И то е,
че живота е магичен, положителен и че нашата вътрешна нагласа гради светът, който ни заобикаля. Ще си говорим както за нещата от живота, така и за техники за повече баланс и хармония, за духовното, за нематериалното. Това са знаците, съдбата и как живота се разплита пред очите ни. Как има моменти, в които сякаш всичко е с нас и знаем, че сме на правилния път и всичко се случва с причина. Това са моментите на свързаност и осъзнатост. Пролуките в ежедневието ни, в които спираме, затаяваме дъх и поне за малко сме тук и сега. Щастливи и задоволени от всичко, така както е. А в следващия момент поемаме дълбоко дъх и си позволяваме да превърнем животът, за който досега само сме си мечтали, в реалност. И понеже този подкаст е част от моя мечтан живот, си позволявам да се водя от интуицията си и да го правя така, както го усещам. Позволявам си да бъда уязвима и да допускам грешки в пътя на създаване на мечтания си живот. И това го правя, защото искам същото от вас. И няма как да го искам, ако самата аз не го направя първа. И така, днес ще завърша епизода с един кратък отказ от книгата на Гленън Дойл "Неопитомена", с който тя описва своето виждане за красив живот и което аз много харесвам. Изграждането на истинското и красивото означава разрушаване на достатъчно доброто. Прераждането означава смърт. Щом в нас се роди по-истинска и по-красива визия, животът е в посока на тази визия. Да се държиш за това, което вече не е достатъчно истинско, не е безопасно. Това е най-рискованият ход, защото е сигурна смърт на всичко, което е трябвало да бъде. Ние сме живи само до степента, в която сме готови да бъдем унищожени. Следващия ни живот винаги ще ни струва този. Ако сме истински живи, ние постоянно губим това, което току-що сме били. Това, което току-що сме изградили. Това, в което току-що сме вярвали и това, което току-що сме знаели, че е вярно. Губила съм идентичности, вярвания, взаимоотношения, които ме е заболяло да загубя. Научих, че когато живея от емоциите, знанието и въображението си, винаги губя. Това, което губя, винаги е онова, което вече не е достатъчно вярно, за да мога да се възползвам изцяло от това, което е. Благодаря ви, че бяхте днес с мен и до нови срещи!